кому убиваш, бе, педарас? За кому уби, бе? Татка. За кому уби, бе? На мен ли говориш, бе? Не, на майка ти говоря. За кому уби, бе, Дъртио? Абе, брат, какъв ти на тебе проблема, кажи ми. За кому убиваш? На мен ли говориш, бе? На майка ти говоря, бе. Няма, не хубаво. Обаче колата ти е хубава, знаеш. Ще направя един тест драйв. Надявам се да нямаш проблеми. Вай, брат, не те видях, честно. Ако не спреш да блъскаш патрулката, ще ходиш на задача. Те ли? Виж го това педераса, айде да го бием. Айде да го бием, искаш ли? Що ма бъсна, бе, Лайнар? Без да искам ти казах, извинявах се до сега. Добре, добре, няма проблем тогава. Не излизай. Няма проблем, брат, няма проблем. Всичко стана за тебе, пак. За кой заради мен? Чувам сирене. Да се биш. Преса номера, преса номера. Ужас. Сега ще го правим, че да не се пресените. Амаш! Амаш! Бау! Пикабу! Амаш! За ти мириши. Маляк, ще ма дигнеш ли или няма, бе? Чакай. То трупе жив. По-полека. Неко! Кеню люблю меня. Good job. Как се казва чумчета? Гошката. Емануеля. Ко ми шушкаш, бе? Майстър ти спукани гумите, а? Като са ми спукани гумите, сега ще ходите на банани. Кой ти банан, бе? Коста на търт! Пистолет. Взимай, колега. Взех го. Вейпчета. Взимай. Дано ти пресенат след малко, спокойно. Ами аз не мога да взема тоста зайка. Той колегата ги взима. Няма значение, заек, майк и двамата просто ще върчите. iPhone 17 ли? Това е, да. Чао, беше ми приятно да те еба в газа. Брат, взеха ми нещата! Ей! Кой е? За кома замразил луд? За да може да седиш на едно място, че нещо много... Какво става сега? С твоето приятел, че влезнахте, тролихте бийца. Кой е? Правите номера. Какви номера, бе? Махни ми в роза, луд. Защо? Защото така съм ти казал. Трепите на рандом и убирате, те ли? Не съм трепял рандом, той ма блъскаше това дъртия там. Тей, сега, докъде бяхме стигнали? До там как в момента перма бамвам твоето приятелче, Защо го перма бамваш? защото тролите на мастия. Добре, айде казвам, звъня му да влезем, чакай, звъня му да Мотни влезем. малко, не ме интересува, Ма казвам ти, че звъня му да влезем, звъня му по фейстайм, дой се обяснява той. Слушай, има малко, бе. Ма чакай малко, бе. Какво правите ви в полицейския гараж да убивате полицай, ми кажи? Чакай малко. Чайте, че му звъня. Като видя, че му взимам нещата от инвентара и веднага лепна, Ало, да. Ало! Абе, виката тук ела влезе. Кой е? Абе, един черен админ. Кой иска, бе? Кой си? Абе, влез просто. Елате малко да си админ, моля ви. Ако не е спешно, изчакай там отстрани. Луд, ще му вземеш работите, ако влезе, бе. Не, няма му ги барам. Каза, няма да си ги бара. Ако нашиба майка, кой ще? Гледай аз как ще бъм неговата. Като набай Никоя, не виж, че има нов сезон, това ще видят. Абе, този спидал черния ще ми вземе куршумите и пистолета, бе. Този черния чува ли ма в момента? Ми питай го. Черен! Господин, да, смей се, значи те чува. Черен! Черен! Викай още малко. Подръж се. Ела пуска, бе, Викай. Кой искаш, бе?
Викай моето момче, айде, тал-тал! Тал-тал! База. Какво правиш? Нещо ме Абе, вие Аз какво си... като видях, че го бият, аз съм на мисъл. Може да ме Вие ревниш. какво си мислите, че това е игра ли, бе? Много махин. Момчета, тръгвай. Дрениран, може да махин, защото ме... Кюнал съм, тръгвай. Добре, тръгвам. Пала сандалите, ари. Кусът кош. Ма ти ко си мислиш, само те ли ще се разминиш, бе? Ти се бели. Вземам ти мегафона. Аре, маляк! Ти тук правиш... Всичко ми за полицейски. Аз не съм. Извинявай. Ти да не би да го ударя, а? Ходи. Тук ли се спира? Това не е Кажи нормално. още. Тръгвай. Браво, тръгвай. Махай се тук, махай се. Абе. Да си жив и здрав, батко. На колко минути отива затвор? Ало, да, бе. Ко стана? Добре, аре, връщам ти пистолета, ето заповядай. Нямаш право да взимаш полицейски. Парите ми виси, всичко ми Колко пари, че аз съм много богат. Парите вече не са полицейски. Парите ми са полицейски. Ще ме убиш едно кръсъм, бе. Кой иска ти се чете? Ко плюш, бе? Не дай плю, бе. Добре, момчета. Ой, без иска ми заред от храчка да биш. Ела, да се биш. Има хора на началници, той. Здравейте. Здравствуйте, пожалуйста. Трябва да те притърся при обекта вътре. Нет, пожалуйста, нет. Пожалуйста, нет. Нет, претрасвай меня. Бате, моля ви се без побой. Что такое твоя мамочка и баю? Защо ме бейте, господи? Аз като те притърся тебе работа. Къде му не полицей? Ой, бате. Извинявам. Ама аз съм Хрито, той ми е работа. Твоя милост боксер? О, Боксерки? Може да пипа тези боксерки? моите ли? Твоя. Дай ми един бургер. Не мога, аз съм Хрито. Дай ми бургер. Бате, Хрито съм. Ти можна секюрити? Казах ти, Хрито съм те. Що такое за охранител? Ти може да заспа. Слип. Фейк охранител. Ехо, има ли някой? Тука ли си, бе? Къв си ти, бе? Какво правиш тук, бе, пич? Аз- Какво аз- правите, бе, момци? Аз съм управителя тук. Как ти си управител? Можно, пожалуйста, управител. Тебя какво? Тебя какво търси там? Така, сега ще ви помогна да напуснете, за да се не стават някакви разправи. Молим ви се. Искам бургер. Чакай малко, то нали има охрана тук, що не му кажеш да не изкара тук. Пичо, какво става тук, бе? Какво правиш ти, бе? Тук ли си, бе? Май ние на смяна. Момци, излезте, ако обичате. Момчи, можно и мине, момче. Можно. Тука, блядь. Иди нахуй, да пайок, курва. И се разачи по-добър охранен, че то припадна малко. Ела да те питам нещо, ела. Сподели. Ела да те питам нещо. Не, Кой ти, тебя? бе. Отиди тебя. Не ти, бе. Искаш Гледай, да, Бари, стига си, искаш бе, да, добре, пич. спирам. Пич, еш на задача, ако почнеш да тролиш още малко, ясно ли А- ти? Абе, махни се, бе, ти с Ама- маската ми трябваш, бе. Добре, защо те наръчкали момчето отвънка и защо влиза тук без да ви позволям? Човек, той тръгна с боксутерка. Ми нормално, нямаш правото, влиза с маската. Какъв ти ще изгори Орди не ми се прави на руснак, бе, пич. Още един път видали ви, че тролите отивате на задача. Охраната не трябва да стои тук вънка да пази нещо, ало. Ей, оставим приятеля вътре, на този мангал колко ми тарифта, че ти е бързо препада с тия боксерски на ръцете. Направо го смени.
Какво направя? Какво направи този? Да го. О, господа, довиждане пятна бе. Да го. Мръх, ако къде щастник. Нищо ще става. Помер. Идва. Колега, идва. Колега. Намереха на майка му да иба. Аз тук играхме креница. Викам, аз ви намерих вас. Сега е ваш ред, ви търсите мен. Добре. Ай, Криса. 1, 2, 3. 3, 5. Well. Отключи ма, бе. Не, шугувах се. Що правиш така, та питаме? Какво става, Луд? Какво стана, бе? Луд, как му е толкова с луд, бе? Не дам, ти ще си толкова Луд. Не знам си как му е толкова с луд. Ай, сега отбил дясно. Айде. На да го тура. Какво каза? Айде. Викам, че отивам на матура. Давай, Ай, какво искаш, бе? Дясно, отивай на място. Пустай ма, брат! Кой искаш, бе? Остай ма, бе! Остай ма, бе! Имам жълта книжка, бе! Остай ма, бе! Имам жълта книжка! Ако те гръмна, какво правим? За какво ма писи с Аз имам жълта книжка, бе! Имаш ли жълта книжка, Има, бе! Имаш. Имам жълта Ако те книжка! гръмна. Имам жълта книжка! Защо ме гърмиш, бе? Бе, аз имах жълта книжка, бе! Той има жълта книжка. Ай, сега си починиш като толкова знае. Ма изкараш от колата, бе. Покнаха ми гумата, бе. Ще ги баче, помнари, бе. Взимаха ми ножа, убий го, взимаха ми! Взимам ножа, убий го бързо! Убий го, бе!